Така, казвам се Симона Миланова и съм логопед от логопедичен кабинет Светулките в град София. Тук съм с един прекрасен колектив от още 8 дами. Завършила съм социални дейности в Софийския университет с профил клинична социална работа под ръководството на професор Надежда Витанова, също така бакалавърска програма логопедия към Софийския университет и магистратура езикова и речева патология в Нов български университет. Така, още по време на следването си в клинична социална работа се запознах с много случаи на възрастни с тежки психични проблеми. Докато сега работата ми в Светулките е точно терапевтирането на тези състояния в ранна детска възраст. Хубаво е човек да има отправна точка и да знае на къде води децата. Аз съм практик до мозъка на костите си. Влизам в 8, свършвам в 6 с малки хора. Така че за мен е важно на къде ги водя, какво правим заедно и с какви емоции влизаме в играта си. Защо избрах тази тема? Защото смятам, че емоционалната сфера е една от сферите, които ние като логопеди пропускаме. Това е нещо, което вече беше споменато като много водещо за регулацията, за езиковите умения, за това детето как влиза като партньор в играта, как участва, как взаимодействие, какво се случва в нашия терапевтичен процес. Емоциите според мен са един много универсален език, който тези деца владеят. Чрез символите, които избират в детската игра, чрез неструктурираните си занимания, т.е. когато им позволите да имат тази свобода и да реализират своите идеи и своите емоции. Като терапевт, първото нещо, което правя е едно голямо обследване на детето, което идва. Винаги използвам стандартизирани методики за оценка. Използвам Денвър 2, Дортмундския скрининг тест на детското развитие, използвам Уекслер, използвам рейтинг скалите на Рейнолдс, които позволяват така оценка от доста ранна детска възраст. Това за мен е основата, от която да разбера къде са силните страни на детето, къде са слабите и да започнем връзката си заедно. Като още една методика, която бих искала да ви представя, за мен тя е много важна, особено за децата, които нямат формирана реч, но искате така да имате добра обосновка за това какво ще правите в кабинета. В нея изключително много залягат емоциите, регулацията, поведението на детето, колко време остава в комуникативен процес, какви емоции може то да реализира, да кажем, детето изпитва ли страх, изпитва ли гняв, пасивно ли е, активно ли е, усмихва ли се, изобщо интересува ли се от вас в тази стая, или единственото нещо, което търси са предмети, с които да играе и манипулира, така че да ви игнорира. Саморегулация и заинтересованост към света е първото ниво по floor time, което се появява между 0 и 3 месеца от живота на бебето. Следващия етап е ангажиране и свързване, който се появява между 2 и 7 месеца. Целенасочената двустранна комуникация се появява между 3 и 10 месеца. Сложната комуникация и споделеното решаване на проблеми между 18 и 36 месеца. Използването на символи и създаването на емоционални идеи се появява между 18 и 48 месеца и логическото мислене и изграждане на мостове между идеите се появяват между 3 и 4 години и половина. Не случайно исках много да поместя това нещо тук, защото емоционалната регулация е нещото, което търси в кабинета си преди да започна да изграждам логическо мислене и когниции. Това е базата. Винаги, когато се чудя дали да започна работа по тази система или да отворя познавателна игра за детето, винаги избирам това. Това е първото нещо, което се случва при мен. Отдолу съм оставила един линк, в който може много подробно да видите
какво се отчита по тези скали, така че да видите детето колко време се задържа в игра, колко време ви обръща внимание, кога става, тръгва, т.е. претоварило се и не може повече да издържа емоционално в тази комуникативна ситуация. Така че ще можете да се запознаете лично, като си отворите материалите. И сега, първия случай, с който ще ви запозная, е на едно момченце, което много ясно демонстрира точно това, което ви описвам. Детето беше доведено за консултация от майката, тъй като има нарушена артикулация и така, как да кажа, кратки отговори на въпроси, не споделя преживяно, не споделя личен опит и така нататък. И сега логопед ще си каже, хайде ще оправим артикулация, ще оправим езиково-говорните умения на детето, но в случая, след като му направих теза интелигентност, се оказа, че детето е с най-висока скала по вербалната интелигентност. Тоест, не това е нещото, което пречи да се включи в комуникативния процес, не е незнанието, всъщност това е емоционално дисрегулиране, което той демонстрира. Сяда апатичен, без да му е интересно. Така че всъщност в момента с него не се работи по посока на това да говори правилно, а да иска да говори. Следващия случай е на едно момченце на 5 години и 10 месеца. Програмата на Floor Time казва следното. Когато едно дете влезе в кабинета и преповтаря една тема, избирайки символ в играта, ние да си зададем въпросите защо. Защо го прави това нещо? Защо винаги е тази кола? Защо винаги са храните? Защо винаги е този герой? Какво ще правим сега с него? Какво иска да ни каже това дете? Това момченце искаше само да готви. Само да готви, само да готви. Всъщност той има диагноза, беше невербален. В темата с храната това дете се задържа около 8 месеца. Правили сме само това. Храна. Текстилни храни. Храни на картинки, храни в тигани, храни в тенджери, храни в каквото се сетите. Бащата на това дете идваше: Симона, какво правихте? Викам, готвихме. Колегите ме питаха: Симона, какво правиш? Ние готвим. Но първите срички, които каза, бяха на 5 години и 6 месеца. Допреди това е имал думи с регреси, думите изчезваха и така нататък. Първите неща бяха срички и захрани. Втората дума, която каза, беше чао. Тъй като за мен в избора на тези играчки има някаква символика и готвенето и храненето е свързано с грижата и с начина, по който се свързваме с другите, с грижата за себе си, грижата за останалите. Още един, само ще си... Извинявайте, че ми пресъхна устата. Следващия случай е пак на едно момченце, което дойде невербално, само с заявка в Floor Time. Детето използваше страшно много символи в играта си. Влизаше, първите неща, за които се хващаше, бяха превозни средства. Имаше тема с гущери, крокодили, всякакви такива влечуги и така нататък. И след като разбрах какво харесва, тези неща започваха да се качват на едни много високи рафтове. Не знам дали сте правили такива номера на децата, но в момента, в който влязат, те веднага виждат вие какво сте направили. Може ние да ги четем, обаче и те ни четат много добре. И започваше да си взима неща, които така са му лесно достъпни. Нещо, което много ме беше изумило с това дете. Играе си с линейка. Викам: леле, ти имаш нужда от помощ. Кажи сега, с какво да ти помогна? Хоп, линейката под рафта с играчките и седеше там и си ги гледаше с линейката. Тоест, може детето да е невербално,
Това, че използва тези символи, може да ни даде отправна точка как да подходим към него, какво да правим и да не се съмняваме в това, че то знае. Има езикова компетентност. Терапевтични стратегии, които са ми полезни, плавен преход между това, което си избрал детето и това, към което го водя аз. Тоест, то може да си избере конкретни играчки, експериментирам, ще допусна ли други играчки в тази игра. Ако това е неговата тема, аз му предоставям хиляди варианти на това, което то харесва. Хиляди. Т.е. то е затрупано само с любимите си неща. Общуваме, поддържаме множество кръгове на комуникация, така че в един момент от тези предмети аз да стана най-интересното нещо в този кабинет. Т.е. от предметния свят да го изведем навън. Децата, които имат трудности с саморегулацията, при мен не седят на стол. Първите 3 нива на флор тайм, ако не са постигнати, ако детето не е регулирано, ако не седи и ме гледа, моите деца не са с проблемни поведения, влизат от вратата на килима, сядат и започваме играта. Така че аз им предоставям цялото това пространство да могат сами да се изрегулират. Детето не сяда на стол, докато то не поиска. Игрите са на масата, отива, ако ги разгледа, интересно му е, сяда на столчето. Не детето има проблем с повтарящата се тема на игра, а терапевта, който не може да стигне до детето през темата. Тоест, трябва да бъдем креативни, трябва да знаем, че това е важно, така че да им позволим да останат в тази тема, за да се регулират и да минат на следващия етап. На следващия етап на зрялост, а не да остават и да зациклят в тази тема, защото тази тема след това се появява на различни развитийни етапи. Ще му вземете всичките коли, обаче след това то ще продължи с стереотипите на друго място. Разбирате ли? Защото имам колеги, които казват, сега майката не му дава коли, аз не му давам коли, ти защо му даваш колите? Защото искам да го изконтролирам, да знае какво да прави с тях. И как да играем заедно. Така, не отнемайте темата на детето, използвайте я. Имам деца, които идват в кабинета с емоционални регулатори, шишета, бутилки, плюшена играчка. Последния път една майка ми каза, Симона, остана прасето в колата, викам другия път и прасето идва на логопед, моля те. Не им ги взимам, давам им ги още от вратата. Това не е награда. За мен това е първото нещо, което децата трябва да получат, за да се почувстват добре при мен. Няколко символи, за които не твърдя, че са изчерпателни и така, но децата затворена кутия, не знам дали знаете, но на консултациите има едни деца, които фащат и почват да отварят кутия и така, нищо не се случва. Това за мен са децата без правила, които нямат ясни граници, нямат правила нито в къщи, нито в средата и се чувстват в пълен хаос. Нашата роля е да ги структурираме. Това е първото нещо. Правилата и това да се чувствам добре и да израсна чрез тях. Темата за колите, видя ли дете, което да прави така, отива на ерготерапевт, сензорен терапевт, защото това дете има нужда от движение, да й преиграе тези стимули и тези игри през движението. Играчките ферма също са много любими, заедно с детските песнички и така. За мен това е една от темите, които децата разиграват много често с отглеждането, грижата и растежа. И храните, и играчките за готвене. Моят кабинет е пълен само с такива неща, да знаете. Така изглежда вътре като в детски клуб. И сега, последно, показвам ви един случай, който ще разгледате. Това е едно момченце също с диагноза. Искам да видите почерка. В 3-ти клас е. Така. Нищо не се разчита. Любимата тема на детето в 3-ти клас е барбароните. Аз мога да сляза там и през неговата тема да изработим добър почерк. Детето вече пише само така. Но пишем на любимите му теми и учителката вече в училище казва, леле, аз вече знам, че това дете е много грамотно.